Здравейте, Дания срещу Франция. Това вече е матч от доста висок калибър, тъй като ако не следите датчаните, макар че ви препоръчвам да го правите, червения динамит на практика без да блести особено много в последните години играе страхотен футбол. Побеждава доста отбори, да не кажа, че губи много рядко. Играта и футбола на Дания е много прагматичен, но е доста печеливш и не случайно отбора стигна и доста напред на европейското първенство и така нататък. Сега обаче, Хикс 2 и под 3,5 гола, защото Франция лакатуши в тази група на Лига на нациите и е време поне да не загуби това гостуване.